Какво е страхът от Господа? Първо, това не означава да си уплашен от Бога. Как може да имаш интимна връзка с някого, от когото се плашиш? Когато Мойсей изведе Израел от Египет и каза на народа, че Бог ще дойде да се срещне с тях, когато Бог слезе на планината, всички хора избягаха. Те не можеха да понесат Божието присъствие и казаха на Мойсей: „Говори ти с Бога. Кажи ни всичко, което Той каже. Ние ще слушаме и ще изпълним.“ Мойсей направи това изявление в Изход 20:20. Той каза: „Не се страхувайте.“ След това добави: „Защото Бог е дошъл да ви изпита, за да види дали страхът от Него е у вас, за да не съгрешите.“ Това звучи като противоречие. Не се страхувайте, а след това: „Защото Бог идва да види дали страхът от Него е у вас.“ Той не си противоречи. Той прави разлика между това да си изплашен от Бога и страха от Господа. Човек, който се плаши от Бога, има нещо, което крие. Какво направи Адам? Той се скри от лицето на Господа, когато съгреши. Човекът, който се страхува от Бога, няма какво да крие. Той е смутен от мисълта да бъде далеч от Бога